Оп! Здравейте! Чакай малко. Те се държат добре. Willkommen aus Jena, Австрия. В момента се намираме пред Белбедере. Само погледнете. Чакаме да стане нашия час да влезем на изложбата. Запазили сме си билети онлайн. Понеже е много трудно се намират билети на място. Да съм честен, не знам какво ни очаква. Дортея като цяло ще дойде но наистина е много красиво. Ще ви кажа крайните впечатления все пак, понеже аз не знам какво очаквам. Вчера дойдохме в Австрия, късно вечерта. Беше голямо приключение, докато стигнем до Airbnb-то. Наистина е много уютно, малко е, но уютно и то са добре разположено. Малко по-крайно е, но има метро, има трамвай, всичко ни е наблизо като градски транспорт. Както казах, беше голямо приключение. Голямо приключение докато стигнем, докато разберем кой влак трябва да хванем. То накрая се оказа, че сме хванали грешен влак. Дали сме 15 евро вместо 2,50. После докато намерим къде се прекачим към метрото, все пак стигнахме. То беше една лудница от хора, но всичко си беше описано по табели. Само трябва да гледаш нагоре, това е. И най-важното, на нас не се случи, но ни информираха, трябва да си валидирате винаги билетчетата за метро или градски транспорт, дали трамвай, дали автобус, понеже глобата е 105 евро. Затова валидирайте, купувате си билет, валидира се на едни малки сини машинки. Тук му излязахме от Белверде. Оказа се галерия. Признавам се, съм бил в такава галерия до сега, беше много яко, беше много голямо. И се лечи как изкуството реално завладява целият дворец. Ето реално дворецето. Имаше една много интересна стая според мен, с различни емоции. Имаше и оригиналната картина на Наполеон. Видяхме картина и на Макс Опенхаймер. Доста интересно. Ако дойдете към Австрия, задължително трябва да дойдете да го посетите. Обиколката е около час. Не знам дали казах по-рано. Билети е най-добре да се вземат онлайн, понеже е много трудно да се вземат от касите тук. И всичко е много стрикно, постоянно някой ходи и гледа залите, какво правите, както багажите трябва да са в отделни шкафчета. Беше наистина интересно и ново преживяване за мен. Както се разхождаш по центъра и изведнъж просто е така пред тебе. Това е катедралата Свети Стефан. След като я видях, реших малко да прочета за нея. Висока е внушителните 136 метра. Другото, което преживяла е 2 пожара, доколкото разбрах, и е построена върху останките на Свети Стефан. И затова реално тя носи улица. Направо, погледни си за какво става въпрос. Огромно нещо. Намерихме си едно ресторанче. Не, мечтаме. Отиваме на едно ресторанче да хапнем, че вече огладняхме. То решихме да си тръгнем тук, понеже има процес, който не знам за какво е. Бърках посоката. Сложих си шапка. Понеже времето не е толкова студено, обаче духа ужасен вятър, текат духа на вълни. Духа, умиращото, спира, става ти топло. Духа, умиращото. Ужасме просто, главата ни чакаме да боля от суд и реших просто да сложа и шапката. Хапнахме, седнахме на ресторант Кай. Намира се доста близо до катедралата Свети Стефан. На 7-я етаж на сграда и се вижда цялата катедрала. Сега отиваме към кратера. Минахме през много интересен кенди шоп, като стила вътре е пиратски стил. И трябва сега отидем към кратера да видим и прочистото виенско колело. Дойдохме на кратера. Колелото не работи. Половината пратер не работи. Но все пак се качихме на влакчето на ужасите, като самия ужас беше, че ми е тъмно и не виждаш нищо и те плашат. Бавно беше, но явно не е сега сезона на пратера. Не може да се отидем напълно, понеже абсолютно нищо не работи. В принцип е хубаво, нали, да се проверим кога му е сезон, кога не, ама ние не.
смело напред. Прибрахме се тъкмо в Airbnb-то. Ще справим да хапнем. Да ви разкажа малко за плана за утре. Утре първо трябва да станем много рано, като първо трябва да станем рано, както казах, и да стигнем до гарата, автогарата, която е някъде на центъра. Google Map ще помогне, както винаги. След това хващаме автобус и отиваме в Прага. 1 часа сме в Прага. 3 часа ни е настаняването, 2 часа какво ще правим, не знам. Най-вероятно ще се разходим, понеже Airbnb-то ни е на 15 минути от гарата. И след това ще има и вечерни разходки из Прага. Стигнахме на гарата най-сетне, разбрахме кой не е гейта, но имаме още около 30 на минути време, решихме да хапнем. Понеже сме едни истински българи, винаги трябва да имаш кетчуп в себе си. И винаги трябва да... Оп, хубавичко. Нищо ли не направих? Еди. Религията. Няма как без кетчуп да дадем. Сега чакаме да дойде нашия автобус, да се разберем местата, защото на билета за Прага няма места, но от Прага към Виена има места, което е странно. Там се всичко да е наред и да не седим един върху друг. Стигнахме в Прага. Настанихме се най-сетне в Airbnb-то, подадихме си плана душче и сега се подготвяме да излезем на разходка. Първо ще отидем да хапнем в ресторант, който си харесахме, каза се Витопния, близо е до нас, около 10 на минутки. След това възнамеряваме да отидем на музей на илюзиите, но ще видим дали ще стигне времето днес или утре да отидем. И ще работи до 8, предполагам, че ще има време. Предполагам, че днес това ще е, утре цял ден и яки разходки из стария град на Прага, из новия град на Прага. Ще посетим много различни места и забележителности, но днеска първо ще се починем малко и ще хапнем страшни бургери, поне така пише в описанието. Излязахме от ресторанта Витопна, като малко ни отбраха кожите. Да, беше много яко. Напитките ти идват с влак, храната си идва с влак, като най-вероятно ще го видите в момента, но накрая направо ти удират кожата. Това бургера, една бира и една вода давахме 50 евро. Може би защото ги обръщам и звучи малко много, но 100 лева давахме за едва се наядохме. Иначе обстановката е топ, мястото е топ, идеята е топ, но накрая направо ви издират кожите. Намираме се в момента и на централната и мога да ви кажа, че и театър е внушителен. Ето го и него. Огромно е. Утре ще е по-съществената част, като по-късно вечерта смятаме да си направим план, който да спазваме утре реално и да ни е по-организиран деня, за да може да отидем на повече места за по-кратко време, без да се лутаме. Хубавото е, че всичко ни е на пешеходно разстояние 20 минути от апартамента, който сме снаели. Както казах, ще дойдем в музея на илюзиите, галерия на илюзиите, като още коридора, който ти изпраща към музей, изглежда така. Много няма очаквания, всъщност има малко очаквания, изглежда интересно. Се надявам да ми хареса. Намира се на втория етаж, забравих да кажа, в момента се качиме с асансьора и е време да видим какво е да рече. Топ! Тук му издавахме от музея. То не е музей, галерия. Сега съм го наричал музей. Реално до галерията има и музей на някакви фигури от железа и такива неща. Като ето това представлява. Но ние решихме да влезем само в музея. 260 корони е билета за един възрастен човек. Не знам колко за това, трябва да се обръща да се смята, но не е много скъпо за това, което ще видите. Наистина е много яко, илюзиите са много добри. Тунела с огледалата. Тунела с огледалата объркахме се 4 пъти, ме пръснем 4 пъти ни го научихме къде наляво, къде надясно, къде напред. Много е добро. Какво ще кажеш, хареса ли ти? Да. Сме доволни. Мисля, че това беше за днеска.
Утре ще обикаляме повече дестинации и така нататък. Сега смятаме да се разходим просто по центъра, главните улички. Ще прибираме след това, че утре ни чака дълъг ден. Но все пак, това Харле ми хареса. Да, би го покарал. Добро утро от дъждовна Прага. Днес имаме вече изготвен план, къде, какво, как, що да направим. Като ще започнем първо с танцуващите сгради, които се намират в Прага 2, предполагам това е новия град. Докато ходим там, все пак ще се оглеждаме за нещо да хапваме, защото все още не сме закусвали. Аз съм зверски гладен, надявам се да намерим нещо да хапваме. Ако не се попътим някъде до другите дестинации, ще намерим нещо. Ще отидем до танцуващите сгради първо. Танцуващата къща, така ме информираха, като наистина са доста интересни. Мога да ви разкажа малко за тях. Реално те символизират танца между двама влюбени, мъж и жена, като са ги кръстили Алекс, мисля, че беше и Фред. В момента просто има големите компании световните, имат офиси там, но все пак се става забележителност на Прага, която трябва да се види, понеже наистина е много интересна. Тък му стигнахме до сградите, актуализирана с информацията. Кръстени са на Джинджер Роджерс и на Фред Астер. Ето ги самите сгради. Реално тази стъклената сграда изобразява мъжа в връзката и а пък другата, която е по-към улицата, е жената. Така те са вперени в един страхотен танц. Стигнахме и до Чарлз Бридж. Какво мога да кажа за него? Единственото, което знам е, че е построен през 13 век. Има страхотна гледка към река Волтава и страхотна гледка към Пражкия дворец. Лошото на този мост реално е, че той се самоунищожава. Заради славата, която има, много туристи минават, което, знаете, не е много добре за туристически дестинации. Мърсотия, натоварване. Все пак гледката е страхотна. Ето това е зад мене. Зад мене е входът на Чарлз Бридж. Огромно е, не мога да го хвана с камерата. Като ходихме към замъка, решихме да хапнем, както ви казах, сме гладни по-рано. И седнахме на някакво заведение, което няма име, просто пише какво предлага. И си взехме по един хот-дог, като изгледат невероятни. И предполагаме, че ще бъдат много вкусни. Сега бяхме в Пражкия дворец. Дойдохме, имаше адски много хора. Мислехме, че изобщо няма да може да влезем. Имаше някаква гвардейска постановка. Видяхме и нея. След това разбрахме, че ние може да влезем. Видяхме къде е задния вход и като влизаш, минаваш по един тунел и виждаш внушителната катедрала. Огромна, висока над 600 метра. Като цяло целият дворец е в рекордите на Гинес. Най-голям старинен дворец. Да има площ 70 000 квадратни километра и е построен през 13 век. Това е внушително. Щяхме да си купим билети. Не стана, понеже билетите се купуват много лесно, много бързо. Но жената ни каза, че ще ни трябва поне 5 часа да обиколим навсякъде, а ние бяхме в 12:30 там. И вика, че затваря в 4 часа, така че нямаше да успеем да обиколим и нямаше смисъл, но успяхме да разгледаме поне отвънка. Наистина е внушително и много красиво. Отиваме да видим астрономическия часовник на Прага, като реално той показва позицията на Слънцето и на Луната. И интересното при него е, че на всеки кръгъл час показват 12 апостоли, които обикалят в кръг. И това нещо нарича разходката на апостолите.
Видяхме астрономическия часовник и не беше това, което очаквах. Да, интересно е направен, интересно е измислен, но не е това, което очаквах. Представях си как апостолите излизат и се въртят, но това не беше точно така. Реално не излизат никъде, просто се отварят едни като въртички и по тъгъл, под който ни бяхме, нищо не се виждаше. Да се радваме, че по него видяхме, извадихме късмети да отидем и на кръгъл час. Сега се прибираме малко да починем, да си запазим ресторанче за вечера, понеже тук резервациите са онлайн и е много по-удобно. Току-що осъзнахме нещо, не баш току-що, издавахме на вечеря. И почнахме да смятам дали ще стигнат парите, понеже тук е много странно и накрая осъзнахме, че тук парите ги чувстваме като едни точки. Сега носим в игра и това са нашите точки. И почваме. Аз имам 150 точки, той струва 140 примерно, понеже са много странни нещата. За една вечеря тук ни за 1000 плюс чешки крони и ние реално не разбираме колко пари харчим. Да, много е странно. И реално, ако се оказа 1100 крони са, мисля, че около 100 лева, 50 евро, нещо е такова. Обаче ти точно не го осъзнаеш. Да. Останаха точно за Uber за утре ден да кара до гарата. 220 крони, които са 15 лева. Днес много съм бъркан как смятат. Днес не разбирам колко пари харча, но явно харча много или малко. Не знам според техния стандарт. Но ако идвате, все пак да знаете, много е объркано с... Оставихме с бакшиш 100 крони, 100 точки. А точките не вземат да превършват, така че е време да се връщаме и утре към Виена, да имаме нормални пари в евро. И да знаем какво правим, как харчим и що харчим. Здравейте от следващия ден. Дойдохме пак в Виена. Отидохме да хапнем. Сега се прибираме към Airbnb-то, което сме си наели. И утре много рано сутринта ще станем да летим отново към България. Следното, с които остана, Прага ми хареса определено повече. Има повече какво да се види, повече град околото, по-жив град е. Виена всичко до 7 часа затваря. Просто се едно умира града, докато в Прага животът ври и кипи. Но все пак смятам да приключа този влог тук и ще се видим следващия път.